взема на този столче. Габи е най-усмихнатия, най-грижовен, най-любвеобилен, най-красив и външно и душевно човек, който аз някога съм срещал. Тя представлява половината, която не съм знаел, че ми липсва, но вече когато съм с нея, знам, че не мога без нея. Оказва се, дами и господа, че съдбата понякога работи с чувство за хумор. Баба Иванка, позната на много хора като Мани, виждайки един висок и симпатичен лекар в клиниката по урология, решава спонтанно да му покаже снимка на внучката си и получава от него неофициално, но категорично съгласие, че той може да бъде бъдещия изет. Сега предполагам се да усещате кой е този висок симпатичен лекар и предполагам се да усещате коя е внучката. Първата им среща се оказва началото на нещо, което много бързо става естествено и истинско. Оттам нататък не се разделят и с времето разбират нещо много важно. Че не просто се харесват, а се избират всеки ден отново. Правил съм много важни решения в живота ми. Това е решението, за което съм бил най-сигурен. Няма капка съмнение в сърцето ми, че ти си човека, който искам да прекарам остатъка в живота си с него. Soltanto adesso io ti guardo, nel tuo silenzio io mi perdo e sono niente accanto a te. Il mondo non si è fermato mai un momento, la notte insegue sempre il giorno